Здравейте, слънчеви другарчета! Днес ви каня на специално приключение с главния герой едно усмихнато слънце. Пригответе се за весели срещи, тайни, смях и една важна мисия. Хайде да видим какво се случва, когато слънцето тръгне на път. В едно ясно небе, точно когато всички още спяха, Слънчо се протегна, прозя се и се замисли. Днес е денят на слънцето, но как ли хората го празнуват? Лъчите му зашумяха от вълнение. Ще отида да разбера, каза Слънчо. Ще бъде моето най-голямо слънчево приключение. Слънчо се понесе над градовете и надникна в един парк. Там децата тичаха, играеха с топки, хвърчила и рисуваха. Ай, някой ми гаделичка главата! Това е слънцето! Засмя се едно момиче. Слънчо ни гледа! Засмя се друго дете. Той сигурно иска да играе с нас. Еха, те наистина се радват на мен, засмя се Слънчо. После се плъзна до една гора. Там зайчето се гушеше в тревата и потичкваше. Катеричка си сушеше ядките, а една пеперутка си летеше свободно по топлите лъчи на слънцето. Благодарим ти, Слънчо! Чуха се гласчета. Без теб щяхме да мръзнем и да спим цял ден. Слънцето се усмихна още по-широко и продължи нататък. Изведнъж нещо го спря. Един голям сив облак се беше изпречил пред него. Ей, облачко, защо си ми на пътя? Попита Слънчо. Извинявай, въздъхна облакът. Аз? Понякога хората не се радват, когато съм тук. Не си прав, каза Слънчо. Ти носиш дъжд, а дъждът дава живот. Облачко се усмихна за първи път от отдавна и небето стана по-светло. Не съвсем слънчево, не съвсем облачно, а точно такова, каквото трябваше да бъде. Слънчо продължи нататък, докато не стигна до една полянка, където едно цвете се почеса по личицето и каза сънливо. Някой ме гаделичка. Това съм аз, каза Слънчо. Ах, благодаря ти, приятелю, отвърна цветето. Сега мога да цъфна и да се усмихна. И така, след своята обиколка, вече беше време за празник. Всеки искаше да отпразнува деня на слънцето. Имаше и танци, и песни, а Слънчо, той така сияеше ярко, че всички го аплодираха. Това е най-прекрасният ми ден, извика той. А сега, слънчеви приятели, е време и вие да се включите. Време е за една весела песничка. Пригответе ръчички и пейте с нас.